Това ли е свободата? Да те лъжат в очите и да ти промиват мозъка, да ти натрапват какво да мислиш, кого да мразиш и кого да обичаш, да те принуждават да преглъщаш кражбите, предателствата и безобразията, да виждаш как страната потъва, как единството на народа се разпада, да знаеш, че те, онези, са свободни да вършат каквото поискат или им наредят, а ти си свободен да си безпомощен. Свобода ли е да разпилееш за няколко десетилетия това, което народът ни е трупал хилядолетия? И това ли е демокрацията? Властта на народа? Не е ли това по-скоро демонкрация? Власт, управление на демоните, на някакви неясни, невидими, безлични повелители, които определят какво да правим, как да решаваме националните въпроси, с кого да се бием и с кого да се прегръщаме, как да се продаваме и на кого да се подчиняваме. Наричат ги също кукловоди. Те бродят в тъмнината, не се виждат, но заповядват. Не им знаем лицата, имената и длъжностите. Знаем, че те избират, назначават, наставляват и свалят наши управници. Че следваме каквото те искат, а не каквото ни се харесва. Не знаем дали тези хора са хора или са чудовища, някакви облечени в човешки образ. Матилка някаква с все по-неясен изход.